Здравейте, скъпи гости! Добре дошли на нашето парти в случай завършването на нашия лагер. Първи ще излезе групата на комарите. Скъпи гости, моля за вашето внимание да изключите мобилните си телефони и да включите фотоапаратите и камерите си. Сега, гледайте и се наслаждавайте. Ние ще ви представим 5 златни ключа, които научихме в нашия лагер Артексел. Здравей, аз съм Йоана. Ти как се казваш? Искаш ли да станем приятелка? Хайде! Всеки ден намеряй по един нов приятел. Ужасна си! Засмей се и се отпусни. Вчера имаше ужасна закуска. Дано утре да има много по-хубаво. Хора, вижте, там се вихли страхотни парти. Говорете в настоящето. Бъдете тук и сега. Да, аз печелих, че съм на първо място. Аз съм на второ. Аз пък съм на трето. Печелиш или губиш, животът е празник. Какви са вашите мечти? Моята мечта е да полетя. След 10 секунди искам да завалят пари в небето. Моята мечта е да получа черен клад по караки. А моята мечта е да получа златен медал по плуване. Моята мечта е да имам бутонките на Лео Меси. Ето е вашия ключ. Ние, че имаме нова мечта. Да сме приятели. На сцената сега излизат динозаврите. Ние ще представим подаръка в чизми. Накрая, вие можете да познаете 4-те златни ключа от 5-те, които сме скрили в нашата стенка на подаръка в чизми. Гледайте и се наслаждавайте. Но 3 сина. Клета съдба, братята ми хляб могат да си правят, а пък аз ще виса с тази тъп подарък по това дърво. Не бой се, все пак намери още един добър и верен почетен приятел. Само ми направи едни чизми, за да мога да ловя зайци в полета и ми се доведи. Не се кахари, печелиш или губиш, живота е празник. Скутарака отвърнал се смишка. Уловил един заек и го занесъл в давна краля. Краля честит! Маркизето Караба ви носи един честен дар. Кажи на господар си, че съм доволен от неговия дар и много даря. Ще му предам. Крали честити, битлини, дели на разходка край красивото езеро. Разбира се. Слушай, Монко, след малко ще влезеш да се изкъпиш в това езеро, което аз ти посоча. И после да не ми се мяркаш пред очите. Ясно ли ти? Да. Като видял краля това, изпратил слугата си да спаси Маркиз Караба. Кралю, крадците идоха и взеха дрехите на моят господар. Облекли го чисто нова премяна. Маркето Караба, благодаря ви за хубавите дарове. Маркиз Караба и принцесата разменили няколко погледа и се влюбили. Скутарака избързва напред. Слушай, косачо, ако не казваш, че тази ливада, която косиш, е на Маркиз Караба, с ногтите си, раз, два ще те стомня кайма. Добре ще кажа. Чия е тази ливада, дето косите? Маркизчо Караба. Много е красиво. Истинско злато. Да. Цял ден жито. Какво богатство.
Котарака изтичала напред до двореца на един човекоядец. Слушал съм много неща за тебе, че можеш да се превръщаш в слон и други неща. Вярно ли е? Лесна работа. Ти покажа лъв и ти после ще ми се мяркаш пред очите. Котарака изстрява. Бързо се върна. Съжня съм, че можеш да се превръщаш в мишка, в плъх. Не вярно. Лесна работа, сега ще видиш. Това време принцесата и кралят стигнали в двореца на човекоядец. Здравейте, кралючести! Здравейте, принцесо! Здравей, маркиза Карабах! Как маркизи? Този замък е ваш. Да, този замък е мой. Много красив. Благодаря. Маркизи Карабах. Мога ли да поискам ръката на прекрасната ми дъщеря? Разбира се, за мен ще е удоволствие да станете мой зет. И аз приемам, нека се оженим от тази красива зала. Ето така се сбъднала една смела мечта. Браво, динозаври, бяхте превъзходни. А ключовете? А сега след в групата на лъвовете. Ние ще представим приказката за мишката и лъва. Имало едно време една мишка. Имало едно време един лъв. Той се разхождал с царски из гората. И тъй като бил уморен, легнал да поспи. Имала една мишчица. Тя видяла, че лъвът спи и искала да види леко и бавно, без да иска, докоснала лапичката на лъва. Лъвът се събудил и изръмжал. Кой прекъсва моя царски сън? Смийщице! Послава мишчицата за опаската. Мишчицата се разтреперила и казала: моля те, пощади ми живота, ако ми пощадиш, аз ще спася твоя. Ти ли ще ми спаси живота? Ха-ха-ха, ти си толкова малка. Но нали лъвът има царско сърце и пуснал мишчицата. Едни ловци били наблизо и приготвили капан. Ха-ха-ха, сега ще те хваля, лъвът няма шанс от този капан. Лъвът се видял, незабелязано попаднал в капана. Той държал, крещял. Мишчицата чула виковете му чак от края на гората и дошла на помощ. Помощ, помощ! Другите мишчици помогнали. Тя приблизала въжето и лъвът паднал на земята. Благодаря ти, мишчице. Те стана въжето и приятели за винаги. Сега някои от децата ще представят какво са научили и какво много им е харесало от лагера. На мен най-много ми хареса в нашия лагер Ардексел, игрите, забавните медитации и всичко. И научи 5 златни ключа, много различни упражнения и беше много забавно. Аз научих много хубави упражнения, научих много хубави игри и научих 5 златни ключа и с тях сега мога вече да решавам проблемите си. На мен ми харесва, понеже всички тук са много мили и добри и ми научиха много хубави неща. На мен ми харесва в този лагер Ардексел
хубавите неща, хубавите игри и хубавите упражнения с щастливото дишане и много други неща. Златните ключове. Всичко беше хубаво в този лагер. И научих всеки ден да се споделява по един нов приятел. И 5 златни ключа. Те бяха много важни. И се научих винаги да бъда усмихнат. Никога да не мръгвам и да не се карам. На мен ми харесват в лагера Art Excel игрите, плаж, търсенето на съкровището и най-различни игри. Научих как да се държа прилично, да не бия, да не тичам. Научих и 5 златни ключа. Научих и най-различни неща. Йогата. Браво! Сега следва танцът Макарена! Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para más alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para más alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Look to where I'm a boyfriend, the boy who's making me go, no. I don't want him, couldn't stand him, he was nowhere so high. Now, come on, what was I supposed to do? He was in town, and his 2 friends were so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para más alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para más alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Това ли беше? Да! Кое? А, да. Това е изложбата. Това е нашата изложба. След малко ще имате възможност да покажете на вашите родители и близки какво сте нарисували. Също ще може да им покажете тези 5 златни ключа, за които толкова говорите, да им ги обясните и да им разкажете какво се е случило по време на лагера. Всъщност, мога да ви кажа няколко думи. Това е нашата програма на лагера тук. Сутрин ставахме в колко часа, деца? 7! Да, 7 часа. Облечихме се, издивахме се, правихме упражнения за тялото, разтягахме се, дишахме, почивахме, релаксирахме. Тук спускаме. Най-важното е, че получиха абсолютно всеки до края на лагера да заслужи своя медал и спечелиха медал всеки един от тях. Те всички помагаха, сервираха храната, после чистиха масите, чистиха залата в почивките, а през деня, както те ви казаха, ние учихме много полезни неща, 7-те златни ключа. Още така, какво правихме след обяд? Къде ходихме? На плажа, почивахме си, играехме игри и сценката, колко хубаво сте я подготвили. Състезание с замъци и нашия спечели. Не спечели. Имахме предизвикателства, игри, състезателни игри и във всички игри децата печелиха точки. И днес ще обявим
коя група е победителя на лагера и коя ще вземе голямата награда. Вечер имахме дискотека, пяхме, забавлявахме се и каквито децата имаха притеснения, на последния ден всички изчезнаха и всички танцуваха и станахте ли приятели всички? И стана, аз се казвам между другото Константин Драгов,